говорят за училище. Да. Попъркай. Така са стамбата, парам крит спокойно за ютуба, не ли стамба? Да. Иска да ходят на училище, май. Да. Не действа да почне. Да. Какво ще им пожелая? Научи. Те скентрат на учебна родина. Имате много частици. Приятна учебна година от нас. Няма много частици, малко участие и повече да заграждат и мацкици. Че нещо за учениците. Пожелаем една успешна нова година. Успешна учебна година, това не е нова година. Нова година, добре. Пожелаваме една успешна учебна година. И нова година, нали? А пък за абитуриентите, такова... За абитуриентите... Да се вземат матурите. Да ходят на църква, да палят свещички, да се вземат... Аз ще му запаля свещичка. Аз се виждам, ето ма. Здрасти.